този човек е престъпник. Цялата държава вече знае, че е измамник. 5000 евро ми дължи, плюс 5000 глоба има. Сега, ела виж остатъка от тези материали, дали мога ги ползваш, ако не да ги насичам след малко. Не, Гарга, това не е шега, това е Библията, искам да я видиш, това е Библия. Само тъпанари с този лайф. Гарга, това е Библията, искам да го знаеш, това е кръст. Така, това е един друг кръст, не, това е другия кръст. Ето. Бог ми го говори, не. Не е грехота, той го е създал в Колумбия и е казал, братя, юнош на маслини. Да. Сега, чакам да у нас. Не. Айде. Добре, имам шампанско, имам бабич, имам колко се сече. Дай. Все тия вие дойдоха тук, бе. Само тъпи хейтери. Няма да пусна, аз съм на лайф, но тези да тъпи виждат, знаят кой си лайфа, ще е на прозорците, ти ще си в кухнята. Да, и плюс това ти нямаш право да се друсваш, да я направиш като предния ми видиш, защото той е наркоман. И сега вече съм го видяли, че кара... Чай, видяли съм да кара тротинетката, вече го изтрах, че съм го подложил. Сега с тротинетка вече не му кара бус. Аз знам, че не са черпиш, брат, спокойно. Чувствай се, ти си моя бибилис. Ела, пачката я взех преди малко и разкеших, дах пари на адвоката и на приемния си кариотата, останаха някакви пари. Но ти Зор нямаш, когато се разберем, знаеш, че батко плаща. Always. Ела да ме видиш, за да разграфим кога какво ще правим, защото това купи. Аз стоя махам само. Бота ми 6 евро. Той сега ще му се наложи до 2 дена, просто той ще звъни и ще каже, брат, моля те, спри. Моля те, спри. Този терор искам да спре. Брат, аз се обърках, но е късно ли бе за китка? Това копеле е за трепане. Пеко ми каза, вика ще го претрепя. Друг ми каза, от 5 човека 4 ми казаха, че този се ебе и е гей и е на пици с кристали. Аз не вярвах, докато не го видях как трепери тревомана да пуши трева. Да. Ами, знаеш кой ме тъпно той? Ко? Как ми? Стоя, докато не ми оправи цялата сума, аз нищо няма да му направя повече. Сега знаеш какво? Този човек, сега ще видиш как примерно аз получих видение. Чакай, Гарга, получих видение с нощ, че сънувах, бях много идосан. Сънувах и Бог слезе и ми каза, остави това на мен. Викам, Господи, какво ще направиш? Остави на мен. Всичко на мебелиста, което той притежава, ще стане черно и ще има дим. Викам, Боже, как така? Вика, аз съм Божието наказание, ще му изпратя 7-те Божии напъци, първо с какълци, после с карабей, после с жаби. И на 7-мия ден ще удари гръм от небето и склада му с машините ще стане дим. Това ми го каза Бог. Аз съм с гривна по домашен арест. Толкова е хубаво. Ти си нещо от магазина. Брат, 2 айс кафета, всичко искам да видиш кое фигурира. Пълен съм с бабич, Вила Мария, имам просеко такова без захар, извън пътя в газа, тук тече рата и студено. Бири съм пълен, на ферместе каусма нахраниха генгста шит и хлебедик Дойшланд. Имам сушуар, когато дойде комисията за магнезия, виж прави така с малкия сушуар. И го издухвам пред очите им, директно в тяхното лице и викам 112 и казвам, полицаи дойдоха на друза, не иска да ме бият. Разбираш? Чакам да ми пратят русата полицайка с униформата, он един нещо ми се усмихваше и си бараше между това. Докато беше в униформа, докато пребъркваше оная и бараше циците, просто му се обръщаше и ми вика fuck me, Jason Paul, fuck me. Слушай сега, ама разврати, брат. Тя искаше... Не съм гладен, току-що се наядах, има едно крем брюле за теб, десерт кавал. Айде, ай, чакам та, братчето ми. Давай. И хлебеди, давай. Айде. Така, новия ми били си in the motherfucking house, той поне нито е никъдерен, нито е измамник. Али, брате. А сега Росен курвата. Брат, имаш ли пари да се скриеш, педал? You can't take the pressure. Какво пак се случва в този твой лайф? Какво пак се случва? Случва се, знаеш какво? Аз не съм поръчвал батут. Ти няма да се обиждаш, Бозанке. Леко се омазнила батка. Ще ти прати
И ще се Слушай, превърнеш- Стояне, знам, успях да тренирам и се омазних, представяш ли се? Ти ще Направо се превърнеш виждам. от една бухтичка, ще се превърнеш в една изпъната колумбийка. Няма да имаш дебел врат, няма да си от СИК, но за сметка на това ще станеш от златните Слушай, момичета. какво Стояне, на искам Обера. да възкръсни Жоро Илиев. Това е мечтата ми за мъж. Слагам Може да съм галатери за бухтичка, продюсър ама- с косата черна. Ай сега, моите момиче, чао, защото чакаме една друга руска курва.